Ето още едно видео на третия ден след опустошителната градушка в град Шипка. Лично аз бях на комбайната и жънах фии. Между мен имаше зайци, щъркели и гледайте сега. Един убит заяк от ледената стихия. Сега трябва да се обаждаме тук да идват най-вероятно на екирисажа, защото става много вълнуващо. Цялото поле е пълно с всевъзможен дивеч, който вече няма да го виждаме между нас, докато работим. Ето, щъркел първи. Щъркел втори. Тук в момента има убити някъде между 15 и 25 щъркела. Може и повече да са. Ето къде. Щъркел трети. Оп, щъркел четвърти. Е, там в далечината има два, дето ма следваха. Като гледам ги, са останали и те с разперени крила. Това всичко е от безхаберието на агенцията за борба с градушките, подразделение Тъжа, ракетна площадка Шипка, Дунавци. Ето ги. Цялото поле е пълно с трупове. Сега какво ще ги правим тия трупове тук при нас? Цялото поле мирише на мърш. До онзи ден пееха пътпадъци, сега всичко мирише на мърша. Той министъра идва онзи ден в Шипка, трябваше да му ги натоварим на него в багажника, че поне да си остане някакъв спомен от Шипка. 20 на убити щъркела и 100 заяка. Ето ги. Никога няма да могат да отлитнат повече на юг. Това е положението. Безхаберието на една агенция. Ето къде. Агенция. Аз вече съм я кръстил агенция за борба с щъркелите. Ако искате някъде да няма дивеч, да няма щъркели, птици, агенцията може да го направи безпроблемно. Добре, че ние бяхме в здрави комбайни, че останахме живи. И сега малко по-късно ще пуснем видеа. Така ще бъдат още по-брутални. На убити телета. На трупове най-различни. Убити кучета. Това е положението. Безхаберие е.